Представете си, че има перфектен наречник, който съдържа всички думи на света, на всеки език и можете да го поставите в джоба си. И си представете да намерите документ на чужд език, който можете да преведете само за 10 секунди. Представете си сега и че никой разговор вече не трябва да бъде езикова бариера или че вие също можете да говорите свободно на чужд език. Просто трябва да знаете основните технологични инструменти и това може да бъде реалност за вас. А това са преводачите DeepL и Google Translate. И така, нека да разгледаме как работят тези инструменти. Първо ще разгледаме как работи инструментът Google Translate. Това, което е необходимо да изпишем в браузърът Google е Translate. Като кликайки, трябва веднага да кликнем на първото, което се отваря, първата връзка, където сме изписали, след като сме изписали Google Translate, в случая Google Преводач. Като кликнем, се отваря табличка, в която се виждат основните езици и всъщност полетата, в които можем да поставим текста, който искаме да бъде преведен на езикът, дали нашият или този език, на който ни е необходимо. Преводачът Google ще разпознае текста и езикът, на който е написан текста и можете също да избирате и на какъв език, съответно, от падащо меню. В случаят можем да вземем за пример публикация от Атена Блог, като в този случай текстът е на словашки и съответно ще го поставиме в полето, като можем да използваме първият бутон разпознаване на езика. В случаят е отбелязано, че искаме текста да бъде преведен на български. Кликайки върху разпознаване, виждаме, че Google Translate веднага разпознава, че езикът е словашки и съответно го превежда на български автоматично, буквално с един клик. Разбира се, можем и да променяме езикът, на който искаме да бъде преведен текста. Може примерно да посочим английски, може да посочим немски, съответно виждаме как автоматично този текст от словашки се превежда на немски. Може съответно пък с стрелкичките посочени тук горе да промениме и местоположението изобщо на текста. По този начин автоматично от тук от немски се превежда пък на словашки. Разбира се, за да може да поставиме текста стандартно с бързите бутони Copy-Paste съответно или с Ctrl-C и съответно поставим в полето Ctrl-V. По този начин съответно може да се копира и да се постави, разбира се, и текста. Тук може и, ако искаме да чуем точно и произношението, съответно, натискайки върху тази иконка, можете да чуете точно как звучи текста, думата на съответният език. Също така текстът може да бъде преведен и наобратно, както казахме с тези стрелкички, и може също така и да разгледаме един пример от Википедия, от статия, да кажем, за болестта Алцхаймер. Можем да изкопираме един малко по-дълъг текст, като в случая текстът е на български. И сега ще го поставим отново с Ctrl-C, копираме и идваме отново на страничката с Хикс, че изчистваме полето, за да можем да поставим новият текст, който в случая е от български. Но тъй като в момента тук е посочен друг език, затова от тук можем да си изберем езикът, на който е текста и езикът, на който искаме да бъде преведен. Или другият вариант да кликнем на разпознаване на езика отново, като съответно по този начин виждаме и по-дълги текстове могат да бъдат изкопирани, като тук с падащото меню можем да променяме езикът както от тази страна, така и от страната, на чийто език искаме да бъде преведен. Друга функция е също така може и да се преведат и документи. Ще вземем пример билет. Като за тази цел трябва да кликнем от тук горе на бутонче Документи. Всъщност тук ще ни запита какъв файл и откъде искаме да качим или файл, който искаме да преведем. За тази цел първо ще видим и оригиналния изглед на билета,
той е в случаят на словашки, както виждаме, но всъщност сега с един клик, което е изключително лесно, ще можем да видим как точно ще изглежда билета, в случаят файла, който ще си изберем от нашия компютър и ще посочим, ето виждаме как той се зарежда и сега всъщност можем да посочим на какъв език искаме да бъде преведен. В случая тук е посочено български, така че когато вече ние сме избрали файлът от нашия компютър на документа, който искаме да бъде преведен на съответният език, кликаме на превод и виждаме зарежда се. В момента вече този билет в случая, документ е преведен на български, какъвто ние сме посочили. Можем да го изтеглиме, разбира се, може и да го отворим, за да го погледнем и виждаме вече как абсолютно всичко в билета е преведено на съответният в случай български език, както ние сме посочили, което е изключително удобство. По този начин понякога може да отнеме повече време, ако файлът е по-голям, за да може да бъде преведен. И виждаме наистина, че доста бързичко става превода на билета. В случая или на какъвто и да е друг документ, който ние сме посочили. Сега ще разгледаме и вторият инструмент за превод, освен Google Talk, това е DeepL, като по същия начин в поле Google в браузър изписваме DeepL и съответно излиза автоматично страничката, кликаме върху линка и той изглежда по сходен начин. Отново можем да сменяме от полетата по доста идентичен начин, езиците, с които ще боравим. Също така имаме отново стрелкичките, на които можем да обърнем позицията на езиците, кликайки избраният език съответно. Така че сега в случаят можем отново да вземем за пример статията от Wikipedia за Алцхаймер. Съответно, можем отново да я поставим тук в полето и виждаме как автоматично беше разпознат езика, без да сме посочили български. И съответно от тук по абсолютно идентичен начин, както в Google Translate, съответно виждаме, че абсолютно целият текст се превежда на съответния език, който ние сме посочили. Можем, ако искаме да сменим езикът, може преводът да бъде на немски, може съответно на руски, така че по този начин можем да ползваме наистина изключително удобно всички функционалности. Така че това ще бъде всичко за сега за тези онлайн преводачи. Вярваме, че с тези преводи, с тези функции ще помогнат и по този начин вярваме, че много понякога се случва да пропускаме някои нови инструкции за нови функции, как може да използваме компютър, мобилен телефон или още по-добре заредените комуникации, разговори. Така че наистина надяваме се да сме били полезни. Благодаря за вниманието.